Здравейте, приятели! Аз съм Ина Майджар, професор в Академия Майджар, която се занимава с най-общо казано енергийното развитие на българския дом и въобще на дома като такъв от неговите обитатели. Тоест, в нашата академия се осъществява един комплексен подход към дома, семейството и всички негови елементи, всички негови системи. В академията разглеждаме дома и семейството като една цялостна система. И затова, въпреки че темата е 3 идеи нарекла съм ги вритра вместо фъншуй корекции. Вритра, защото вие знаете, че аз възстановявам хипотетично българското название на това изкуство, което китайците наричат фъншуй, а индийците вастушастра, аз го наричам вритра. И затова темата е 3 идеи за вритра корекции в дома, които водят до разрешаване на 3 проблема. И когато започнах да разработвам темата, естествено, че аз мога да измъкна, да извадя, деца казва, 3 нишки от богатия огромен букет от най-разнообразни проблеми в дома, които да бъдат разрешени с 3 корекции, т.е. съответно по една корекция за всеки един, но моята логика тръгна малко в друго направление и ще разберете защо. И тъй като и пред моите курсисти, и пред моите постоянни слушатели в тези свободно достъпни лекции, които правя периодично, тази тема не съм я разглеждала, аз реших да подходя към нея малко от по-обща платформа. И започнах с това, че нашия дом, в който обитава средностатистическото семейство с мама, татко, деца, представлява една система. Естествено възникна въпроса какво представлява системата и доколко вритра концепцията, която аз смятам, че е изградена на базата на българските народни традиции, знание и българската мъдрост, доколко тя влиза в съвременната теория на системите. Вижте, думата теория на системите не бива да ви плаши, по простата причина, че това е едно научно понятие, което в най-общ план може да бъде разтълкувано като теория, която се занимава с изследването на най-общите принципи на една система. А обикновено система се определя като набор от елементи, които си взаимодействат и са подчинени на обща цел, при което функциите й са адекватни на целта. Това определение аз го извадих го пренаредих и въпреки, че в разни места, където пише за системите, има много материали по този въпрос, аз реших, че това е най-близо до нашето разбиране. Че системата тя винаги предполага определен набор от елементи, които обаче не са в насипно състояние. Те си взаимодействат помежду си. Те се взаимодействат в името на някаква обща цел и самите функции, които системата проявява, те са адекватни на тази цел. Между впрочем, промяната на една система започва от посока не на промяна на елементите, а промяна на функциите. И за пример ви давам семейството. Вие виждате, че ние имаме трансформация на съвременното семейство. То започна да придобива най-различни форми, някои от тях много уродливи, не искам да ги коментирам, за да не се отклонявам от основната ни тема.
Но така или иначе вие виждате, че промяната на функциите на семейството оказва обратно влияние върху самата система и върху основите на семейството. И тъй като семейството е основна, може спокойно да бъде наречено основна подсистемна единица в голямата система на обществото, ако обществото се приеме като система, то виждаме, че разяждането или бих казала разлагането на някои основни функции на семейството, вече наличието на семейство от един член, само от майка или само от баща и деца и така нататък, всичко това води до сериозни промени и в общата система, в обществото. Системите имат различна степен на сложност и затова казахме, че има големи суперсистеми, има самите системи, ако в случая използвам и аз ще използвам семейството като основна единица, около която се върти всичко, включително и дума и как да го подредим, за да повлияеме на семейството, но и подсистеми. В случая подсистема на семейството, това е отделният член. И той също е система. Ние като отделни членове на семейството също сме системи. Тук се сблъсквам и между впрочем веднага отварям една скоба, за да направя една реклама на нашето намерение с една тя ми е далечна роднина, но много близка приятелка, инженер Нина Ненова. Наскоро имах среща с нея и решихме да направим една школа или още не сме измислили точно заглавието, което ние ще помагаме на хората да се срещат и да създават истински здрави семейства, здрави системни единици в обществото. Огромен проблем за съвременните млади хора, и не само за младите хора, е самотата, алиенацията и отчуждението. Младите хора, дори на възраст, когато, трябва да са най-активни в търсенето на партньор, просто отказват да го правят по редица мотиви, които върху тях няма да се спирам, но те всъщност разрушават основната система на нашето общество. Тоест създава се нещо, което набор от единици, набор от подсистеми, които въобще не може да изгражда обществото ни. И то лесно се манипулира. Така че това е една така вмъкната новина, която аз се надявам, че ще зарадва много хора. И специално по отношение на нашата днешна тема, аз избрах семейството като основна система и дума като терен, като бих казала място, плацдарм, каквото искате да го наречете, място, където се развива това семейство. Естествено, че изкуството в ритра, в скоби феншуй, е предназначено да въздейства върху семейството и неговия живот, неговото настояще и бъдеще, както и върху миналото, именно чрез промяна на различни сегменти, елементи в самия дом. Това е смисъл на феншуй или на вритра. Ако използваме български му аналог. Тук могат още няколко неща да се кажат по повод системите, да видите те колко добре пасват и колко добре съответстват на идеята за вритра. Самите системи, специалистите ги делят на естествени. Ние хората сме една естествена система. Сега се опитват в тази естествена система, създадена по естествен природен начин, макар че има различни хипотези как сме създадени, как сме възникнали въобще като хора. Говоря за филогенезата на човека, т.е. за самото възникване на човека. Тук няма да се спирам по този въпрос. Но ние сме естествени до толкова, доколкото се размножаваме по естествен път, развиваме се по естествен начин, но за съжаление сега съществуват теории и практики за въздействие върху тази естествена система, чипиране, различни такива създаване на серии от болести изкуствени, които са предназначени да ни елиминират и така нататък. Вижте каква красива дума, елиминират. Даже не казвам убиват. Така че системите са естествени
изкуствени, съвсем изкуствени, които, да речем, създадени от човека. И виждате какъв е парадоксът, че система, създадена от човека, изкуствения интелект, може да настъпи момент, и той най-вероятно ще настъпи, в който тя ще въздейства върху човека, върху естествените системи. Дори сега в момента се коментира, че наводненията и пожарите, които са в югоизточна България и по двете страни на границата, са част от въздействие на климатично оръжие. И напълно това се допуска, както и земетресенията в Турция. Това е начин да бъде подчинен народа на една държава, който не е съгласен с определени политики. Това е политика, извинявайте. Аз не признавам множествено число на политики. Няма такава дума. В английски може да има, в българския е политика. Една политика. Така че тук това съм категорична. Тези нововведения с политики и с разни други неща ги елиминираме. В случая ние ще говорим за дума като за комплексна система. Защо? Защото дума, говоря за материалната част на дума. Това е покрива, стените, входа, прозорците, нали, независимо дали това е къща, самостоятелен дом или е част от някакъв комплекс, от блок и така нататък. Така или иначе, това е материалната част. Това е системата, която е изкуствено създадена. Ние като естествени системи влизаме в съответствие, в комбинация с тази изкуствена система и тя вече има комплексен характер. Тоест изкуството, с което аз се занимавам и моите ученици и което наричам Вритра, всъщност се занимава с комплексни проблеми. Разбира се, тук имаме много характеристики на тази система, която е комплексна и която аз само ще ви ги маркирам тези характеристики, за да видите колко нещата са дълбоки, колко сериозни са и как се основават на нещо много, т.е. имат научна основа, а не само това, което е прието да се нарича езотерика. Преди всичко, за една такава комплексна система, каквато е дома, в който ние живеем, защото вие знаете какво означава дом, в който хората дълго време не го обитават. Той има съвсем друга енергетика и това веднага се усеща, когато се влезе в такъв дом. Първата характеристика, това е синергията или тоталността. Веднага искам да кажа, че това е съвкупност от енергията на елементите на системата, но значително превишаваща тази енергия. Тоест, ако съберем енергията на подсистемите или на елементите, енергията на системата надвишава енергийно и качествено сумата от енергиите на елементите. Това е точно този аспект, точно този акцент, за който ние говорим в изкуството Вритра, че всъщност са на лице нещо качествено различно, тази синергия, която се получава, когато ние правилно общуваме с нашия дом, когато ние се отнасяме по правилен начин. Естествено, тук може много да се коментира за думата правилно. Кое е правилно, кое е неправилно, и затова си има наука, има си физически закони, има си изследвания, има си метафизически закони, които също се изучават и изследват, геофизически закони и така нататък. Така, следващия елемент, това е взаимовръзката между елементите. Когато обаче взаимовръзката или взаимозависимостта е прекалена, тогава ние имаме повторение или излишък. Тогава системата зацикля. И най-често в дома това се изразява, жената усеща, че нещо не върви в отношенията и тя се втурва да мести мебели. Мебелите ги мести мъжа, но идеята дава жената. Принципно, нали, става въпрос за един ритуал, в който
подтекста на това нещо е, че жената иска промяна в отношенията с партньора си. И новата разстановка на мебелите поражда, действа обратно върху отношенията на двамата и може да доведе до подобряване на тези отношения. Но може и да ги влоши, разбира се, ако това става спонтанно и без да се обмисли правилно, като например спалня, която е поставена срещу входа на вратата на спалнята, тя, разбира се, не би съдействала за хармонично отношение на партньорите. По същия начин има и други такива особености в дома, които трябва да им се обърне внимание, като например създаването на енергийни, на така наречените скоростни енергийни потоци. Т.е. отваряте входната врата, след това срещу нея има друга врата към, да речем, към хола и имаме трета врата към балкона и се получават 3 врати на една линия, които ускоряват излизането на енергията от дома. Енергията, която ние внасяме, не се задържа в дома. Това също е много сериозен проблем. Сериозен проблем е, да речем, и наличието на огледало срещу входната врата. Въобще, изкуството или науката за огледалата е много, така, особено и в последните години, много се задълбочи. Аз някъде 25-30 години чета за огледалата на Козирев. Те сега са вече част от нашия живот. Може да отидете да ги пробвате, да получите усещания, впечатления от тези огледала. Има вече на няколко места в България. И в Пловдив знам, и в София, и в Варна мисля, че има. За други места не знам, но може да се провери, не е толкова сложно. Така че ако имате възможност, проверете. Въздействието на тези огледала имат огромно значение за нас. Говоря ви като крайна форма на проява на огледалото. Иначе плоските огледала, те имат също определена функция, но и към тях трябва да се отнасяме много внимателно, когато ги поставяме на определени места. Има още два фактора, които са изключително обнадеждаващи за всяка система. Още два фактора. Те са или качества, характеристики. Те са следните, че при различен старт две системи могат да постигнат аналогичен резултат. Това е така, защото съществува принципа на разпределение на силите и на енергията. Тоест, ако ние в едно общество сме сплотени и си помагаме взаимно, независимо кой какъв старт има, ние можем да постигнем аналогичен резултат. Малко повече, малко по-малко, без да се осредняваме напълно, но така или иначе да не се стига до крайни драстични промени. За съжаление, в рамките на Европейския съюз това не се наблюдава. Напротив, наблюдава се обратния процес, източва се енергията на източните държави, бившите членове на СИВ. Оказа се, че цялото богатство на така наречения висококултурен, високохуманен и изключително човеколюбив Запад се гради върху източване на богатствата на другите страни. Тоест на най-съвременната форма на неоколониализъм. И, за съжаление, ние се явяваме под система на една крайно западнала неоколониална страна, която един сина на една моя приятелка нарече Индия на Европата. Тоест умни хора, изключително мъдри, с много високо развит потенциал, духовен и интелектуален, не са в състояние да се организират и да си създадат достатъчно добри условия за живот. Може отделни хора да го правят това нещо, но като цяло допуснаха съществуването на чиновническата мафия, допуснаха съществуването на мутренска държава, допуснаха това да ни управляват хора, които нямат никаква управленска култура, допуснаха да ни управляват продажници, които имат една единствена цел да довършат всичко, което е изградено до сега. Съжалявам, че ги съобщавам тези отрицателни неща, но вие виждате, че атаките продължават и дали наводнените и пожарите са умишлени или не, самия факт,
че хората трябва да се организират, за да се спасяват. Тоест няма кой да им помогне. Тоест няма държавни структури, които да помогнат това да се направи, защото всички във Фейсбук питат защо БТР-ите стоят на там, където са базирани. Те даже не са в Украйна все още, но никой няма да издаде нареждане, тъй като вече са подарени на Украйна. Украйна решавала какво да се прави с тези БТР-и, т.е. те са вече на Украйна. Т.е. не може Украйна да даде разрешение да се ползват БТР-ите за помощни работи по това много тежко наводнение, което се случва на югоизточното Черноморие. И обратния процес, обратния елемент. Ако системите имат еднакъв старт, те могат да постигнат различен резултат. Значи, взимаме за пример Унгария, тук като страни използвам, защото по-лесно. Взимам за пример Унгария и България. И Унгария, и България влязоха в Европейския съюз. И те бяха, и двете държави бяха членове на СИВ. Т.е. бяха от соцлагера. Да, унгарците са били по-близо на запад, т.е. малко по-на запад от нас, но така или иначе унгарците успяват да отстояват своята самодостатъчност, своята идентитет, въпреки че, обърнете внимание, техния език, тяхната култура е коренно различна от съседните народи, докато ние не успяваме дори да се справиме с нашите съседи, граничим с собствени територии, загубени в продължение на редица исторически гафове. Гафове е мека дума, такива продажнически акции на разни чужди царе, поканени пак от нашите такива, не искам да ги наричам какви са, това е вече минало, то е част от нашата история, ние трябва да го приемем като факт, но за съжаление ние не се учиме от тези факти. Сега, следващия, т.е. при еднакъв старт системите могат да имат различен резултат в зависимост от поведението на подсистемите. Подсистемите сме ние. Подсистемите продължават да действат много активно. В момента чувам, че нови 2 партии са организирани, не нови 3, което пак е признак за това, че ние не можем да се научим от отрицателния опит на последните 33 години и както и от предишните години не можем да се научим от този отрицателен опит. Имам още 4 принципа, които набързо ще ви ги съобща, за да преминем към корекциите и коректорите. Първо, 5-тия принцип, това е принципа на ограничението в процеса на взаимодействие. Значи, когато на примера на семейството, това се изразява последния начин. Двама души, когато се съберат да живеят заедно, те са свързани от любов, от такива красиви отношения, не случайно имаме меден месец, след това могат да се появят деца и така нататък. И постепенно се увеличава силата на това сцепление, силата на взаимодействието и мъжа и жената започват да си приличат. С годините те стават не в смисъл на взаимоотношения, но тъй като вече са много близки, започват да се приличат като брат и сестра. Все едно са родени от едни и същи родители. Това е защото тяхната, как да кажа, техния съвместен живот оказва влияние и върху естествените им качества. Нещо повече, те си уеднаквяват отговорите, уеднаквяват си реакциите. Те вече знаят кой какво мисли, кой как би реагирал. И това наистина е едно доказателство за силно сплотено семейство. Друга черта на системата на семейството, защото говорим за семейството и оттам ще говорим за дома, това е стратификацията, вертикалната или вътрешната стратификация, което става дума за приоритетите и за втори план. Сега, ако трябва да сме точни, най-важното е в едно семейство, за да съществува то, е да има дом и да има деца. И семейството наистина се понякога персонифицира с дома. И ние не говорим за дома само като задължително за къща. Дома може да бъде и нещо много по-различно. Има хора живеят в юрти, има хора на места, където не е
неподвижен дома, живеят на колела и така нататък. Говорим за място, което играе ролята на дом. И разбира се, деца. Децата са тези, които всъщност дават ранг на семейството. Семейство без деца и семейство с деца, нали, това не става въпрос, че семейството без деца е второразредно, но децата са тези, които коронясват семейството. Те му дават статус. Тоест, семейството се е опредметило. Това е опредметяването на семейството, а не закупуването на скъпи жилища, големи банкови сметки и кола. На тая тема говорих сутринта с сина ми, че съвременните момичета очакват младежите да имат задължително къща и кола и стабилна банкова сметка, но не са готови да станат майки и въобще за тях думата деца, семейство и деца звучи абракадабра, въобще не звучи по никакъв начин. Тоест, една част от момичетата са поели ролята на момчетата, на мъжете и се състезават с тях в обществения живот. Тоест, функцията на майката и на домакините, на съпругата, на любимата се е получила някаква съвсем друга конфигурация. Това не е за всички, разбира се, валидно и аз познавам млади жени, които търсят своите партньори. Затова ви казвам, ще направим такава школа или такива събития ще направим, в които младите хора да се срещат. И не само младите. И последните два елемента, това е иерархията в семейството. Винаги съм казала, че семейството си има иерархия и тази иерархия трябва да се спазва. Тя е подредена така. Главата на семейството е мъжа при липса на съпруга. При липса на съпруг майката може да стане глава на семейството. Но когато детето е достатъчно разглезено и стане глава на семейството, тогава вече става страшно. Тогава никой не печели от всичко това. Така че тези неща с иерархията трябва да са ясни. И ние сега ще видим при фъншуй как това се проявява в дома. И последното нещо, последното качество на системата, което искам да спомена, това е телеологията или учението за целта, или целеполагането. Тук имаме два противоположни процеса. Защо се създава семейството? Какво го разлага? Какво го разрушава? Какви са процесите, които разрушават семейството и какви са процесите, които го укрепват? Защото вие сами разбирате, че не може да говорим за дом, за вритра, скоби, фъншуй и така нататък, ако ние нямаме причината за този дом. Причината за този дом е наличието на семейството. Тоест, дома е мястото, където се разгръща сюжета на едно семейство, където се разгръща биографията на едно семейство. И разбира се, че от изключително значение е да знаем процесите на хармонизиране или на поддържане на статуквото и процесите на развитие. Много семейства се разрушават по простата причина, че не могат да спазят този баланс. Силите, които водят до разрушение или така наречените морфосили, промяната, са толкова големи, че те нарушават баланса в семейството и двамата се разделят. Разбира се, това много сериозно се отразява върху децата. Съвременната жена, пък и съвременният мъж встъпват в семейна връзка, не винаги са си изяснили отговорностите, по-често настояват върху правата си и всичко това води до, за съжаление, до разрушение на семейството. Аз познавам много семейства с един родител, което е в момента масово явление. И много самотни хора, разбира се, там вече и деца няма. И самотни майки, разбира се, нали казахме за един родител. И как тази теория на системите, която аз така накратко изложих, се проявява в дома.
с който ние работим. Тоест как да използваме, да приложим тези знания в дома си, за да укрепим семейството и то да стане богато, силно, успешно и ние да се чувстваме наистина, да казваме, моят дом е моята крепост в хубавия смисъл на тази дума. Не като изолация, крепост, а като място, където ние се възстановяваме, където се чувстваме защитени, където успяваме да решаваме най-сложни въпроси в живота. Аз ви казах, че първото, на което трябва да обърнем внимание, това е целеполагането и това са трите елемента от системата: семейство, дом и деца. А те могат да се разглеждат по-отделно. Аз казах няколко думи за семейството, а за децата само бегло намекнах. Не искам нито да говоря за образователната система в момента, което в отчаиващо положение, за българската образователна система говоря, макар че тя е част от един глобален план за опростичаване на хората. Нито искам да говоря за здравната система, която е насочена против човека, а не е насочена за човека, макар че там имаме два противоположни процеса, които са взаимно отхвърлящи се. Има хора, лекари, които наистина спазват Хипократовата клетва и точно обратно. Но има такива, така че аз там не искам да навлизам и да слагам всички в подобен знаменател. Има много съвестни хора. Но така или иначе, семейството, дома и децата са част с три елементи от една единна система. И в дома тези три елемента имат свои сектори. Тъй като тук има хора, които не са учили фаншуй, те не знаят за магическия квадрат, т.е. аз ще говоря с третини на дома. Представете си, че дома е разделен на три части, като делението започва от стената, на която се намира входната ви врата. И имаме, когато застанеме срещу входната врата, ние имаме дясна третина, имаме лява третина, нали аз нарочно показвам с ръката, ми е дясната ръка срещу вас, ми е лявата ръка и имаме централна третина. Така ми е по-лесно да ви го обяснявам, за да не ви показвам на чертежи. На тази програма много сложно трябва да изключа тук едни настройки, за да може вие да гледате това, което аз чертая на стената. Но аз мисля, че сте с добра фантазия и може да си представите лявата и дясната третина на дома от позиция на входната врата. Т.е. вие стоите с лице към входната си врата, влизате в дома си, имате дясна третина, лява третина и централна третина. Значи говорим за дясната третина. Дясната третина също се дели на три части, само че в дълбочина. Най-далечната част, трета част от третината, т.е. 1/9 част реално, тя нарича се сектор на майката или на любовта. Средната част на дясната третина е сектора на децата, а най-близката част до входната врата е сектора на бащата. Тоест ние имаме дясната третина, която, напомням ви, че дясната ръка е даващата ръка и въобще всичко дясно е управление, даване, правене. Ние главно работиме с дясната ръка. Хора с лявата ръка, като работят активно, са много малко. Те са нищожно малко, така че те не могат да се правило. Каква е енергията, с която ние ще активираме тази толкова важна третина от нашия дом, с който ние влияеме върху цялостния сюжет, цялостната история и битие на нашето семейство. Настояще историята, битието на семейството, така както то съществува. Значи, дясната третина е мястото, където ние даваме енергия. За да я задвижим тази енергия, тъй като тя се състои от два вида енергия, земя и метал, земята символизира любовта, а метала символизира реда, порядъка, това е бащата, закона и реда, майката е любовта, а децата също са реда, защото децата също изискват от нас определена подреденост на нашия живот. Ние не можем, аз и по себе се съдя, когато родих сина ми, си преподредих живота. Нов ред настъпи в моя дом.
Тоест не беше същото, така че всички знаят, докато имат деца, че децата имат свой ред, своя подредба и те преподреждат вътрешния живот. То много сериозно, много решително. Така че ние тук имаме два типа поведение. Едното е любов, отдаване, но то е свързано нали, с даването, а другото е ред и закон. Пак е свързано с подредба, с структуриране, с систематизиране. Ето къде се проявява системата. Тоест, ако ние дясната третина на дума сме подредили правилно, ако там няма някакви, бих казала, течове или някакви такива негативни неща, нещо недовършено, безпорядък и така нататък, то ние много трудно можем да разчитаме на здраво семейство и добре отгледани, възпитани деца. И връщам се към коректора. Какъв е коректора, който задвижва тази дясна третина? Има ли някой тук от групата ми, знам, че има мои ученици, които да се пробват да напишат какъв е този коректор, който би задвижил тази дясна третина? Пишете ми долу в това, където е чата. Аз ще продължа да разказвам за тази дясна третина, да видим дали някой ще се сети каква стихия тук трябва да бъде приложена в тази част. За сега още никой не е написал. Дали се досещате какво тук може да се активира, за да можем ние да заредим енергийно тази третина от нашия дом. Значи, пак повтарям, това е далечната, нали, дясната третина се дели последователно също на 3 части в дълбочина. Като най-далечната част това е сектора на майката и любовта, средната част е на децата, а най-близката част до нас това е на бащата, който символизира реда. Както децата, така и бащата символизират реда и закона. Бащата символизира и закона, а децата дават новия ред в дома, новата подредба в правилата на дома. Така, няма да ви чакам аз много дълго да мислите какъв е коректора, с който ще активизираме тази част. Това е огъня. И с него активираме зоната на любовта. Огъня е най-мощният вритра коректор. Разбира се, няма да си палим къщата, много ясно. Достатъчно е в сектора на майката, в сектора на любовта, да имаме един дворок свещник и периодически да палим там 2 свещи. Защо 2? Защото първо това е сектора на двойката, второ любовта винаги е между двама души минимално, не говорим за космическа любов и за божествена любов, говорим за семейната любов. Разбира се, топлите, розови, червени, но не много ярко, пастелни цветове. Даже преди началото на лекцията говорихме за червения цвят, като за един топъл цвят. Особено през тази година, която е, виждате, много студена, много така динамична, климатична гледна точка, а и от гледна точка на взаимоотношенията между хората, огъня е прекрасно средство за активиране точно на дясната третина на дома. Това са най-важните опорни точки на едно семейство. Дясната третина на дома. Ако имате въпроси по тая дясна третина, може да ги напишете в чата отдолу. Така. Възниква въпроса кога, вече обясних къде да се запали този огън, къде да се палят тези 2 свещи. Свещите е хубаво да са големи, не говоря за църковни свещи, говоря за 2 стабилни свещи. Може да са бели, може да са червени, но да горят поне час и половина, 2 часа. Дала съм ви, освен мястото, втори сектор, дала съм ви времето. Не дала, сега ще ви разкажа времето.
през което е добре да се палят тези свещи, между 7:30 и 9:30 и 13:30 и 15:30. Това са часовете на Земята. 7:30, 9:30 това е българско време. За другите държави там има промяна в часа. За нас е 7:30, 9:30 местно време. Часа на дракона или на змея и 13:30, 15:30 часа на козата. Това са земните часове, които трябва да се стоплят, за да може топлината в пряк и преносен смисъл да се разпространи из целия дом. Ако не успеете сутрешните часове, следобедните часове, огъня също е много подходящ. Така ние ще влияем, ще повлияем на целият дом, на цялото семейство с помощта на огъня. Вижте колко интересно. Аз почти не ви говоря тук за вода. Тоест, огъня е тази енергия, тази мощна, как да кажа, мощен стартов пистолет, който действа безотказно и веднага. Затова е много важно огъня да е контролиран, да не се оставя без наблюдение, защото, знаете, може да не стане някаква беда. Така че тук много внимателно оперирате с огъня. Също така казвам това като най-силен ефект. Но вие може да поставите там картина с огън. Може да поставите красиви осветителни тела. Може да... т.е. всичко, което е свързано с светлина и топлина, там може да бъде задействано. Аз ви дадох свещите като най-драматичен, най-активен фактор, който бързо може да привлече нужните енергии за цялото семейство. И естествено да изгори негативите. Това е също много важен фактор. Така. Втория коректор или второто нещо, което може да се направи, логично трябва да разгледаме лявата половина. Лявата третина, извинете ме на дума. Лявата третина е свързана с следните ценности за семейство. Колкото и да е така удивително, но точно лявата третина, лявата третина е получаващата третина, лявата ръка, която получава, това е третината на рода, растежа, промяната, благоденствието, получаването. Това е обикновено, когато започнем да работиме по Вридра или фаншуй, най-много вълнение има около дома на цветята или дома на... Това е далечната третина на трета част, най-далечната трета част на лявата третина. Тя се нарича и сектор на богатството и всички питат как този сектор да се подсили, какво да се направи, за да се увеличат приходите в дома. От нашата лекция личи, че всъщност не това е водещето в дома. Ако това се постави като крайъгълен камък в семейството, то това обрича семейството на бедност. Защо? Защото ние искаме само да получаваме, а не се учим да даваме. Днес имах такъв случай с една дама, която получи от мен някакви знания, някаква информация и когато стигна момента за даването, въпреки че се оговорихме, тя започна да изявява някакви претенции, от което личеше, че тя не е готова да плати, не е готова да даде. Но тя получи знание, което в крайна сметка тя няма да може да го реализира, защото човек получава включително и любов, ако той дава любов. Тоест, тази третина лява, която е всъщност получаването, тя не може да се случи, ако дясната третина не си изпълнила функциите. Тоест, ако ние не сме дали любов чрез майката, ако не сме подредили дома си, ако не сме си правилно подредили възпитанието, образованието на децата, ако няма правила в семейството, ако няма подредба, то ние не можем да разчитаме, че в лявата половина ще се получи благоденствието, ще се получи растежа, ще се получи промяната, защото промяната е свързана с централната третина и ще се получи мъдростта, която е свързана и дори с самия дом, която е най-близката третина до
лявата част на входа. Така че това са сектори, които изглеждат, че са водещи, но всъщност те са функция на дясната трибуна. Тоест тук трябва много да се внимателно да се преценява тази взаимосвързаност на двете части на дома и много подробно да се разгледат тези сектори, защото там обикновено, нали, не винаги, не е като правило, но много често това са помощни помещения, има там. Там има места, където може да имаме течове и така нататък. Всичко това естествено, че пречи за развитието на цялостните семейни отношения. И какви са коректорите, които ние тук можем да приложим? Тъй като в лявата третина основни действащи лица е дървото, дървото може да бъде активирано с вода. Има една позиция, един крайен резултат, който се намира точно срещу входната врата. Говорим за входна врата, която е в центъра на тая стена на жилището, защото входната врата може да бъде по-вляво или по-вдясно. Но това са частни случаи. Аз говоря от един общ принцип. Това е далечния третина на централната линия. Тя е свързана с огъня и с растежа, с успеха. Тя също е свързана с дървото, с цветята и с резултатите от нашата работа. Значи, какво е най-простия коректор? Тук е нещо, което веднага ще въведе промяна. Жените го знаят много добре, а мъжете го правят често. Мъже, които обичат жените си и могат да си го позволят. Това е ваза с цветя. Живи цветя обаче. Вазата с живите цветя напълно реализира функцията на активиране на тези сектори. Разбира се, тя трябва да се подменя водата, цветята да се подменят, може да има повече вази с цветя. Обърнете внимание, в храмовете винаги има вази с цветя. Защо има толкова много цветя? Да, казват, рязан цвят е вече умрял цвят, обаче по някакъв начин тези цветя могат да се отдържат и в сакси. Не е задължително да са и във вода непрекъснато, но едно цвете във вода е добре да присъства водата. Ако обаче има корекции, т.е. има варианти. Ако обаче не искате рязан цвят, аз познавам такива хора, които не виждат букети. Те казват, това е мъртво цвете, аз не виждам букети, искам, ако ми подаряваш цветя, те да са в саксия. Няма проблем. Тогава може да си направите отделно водно огледало. Водното огледало, но то трябва да се поддържа. Водно огледало, това е една, може, прозрачна купа, която се пълни с вода и вътре в нея може да се пуснат красиви камъчета, въобще да се оформи някакъв красив воден цвят. Разбира се, може да е и аквариум с рибки. Също може да действа по този начин. Той е също много силен активатор на лявата третина на дома. След така разгледаните две лява и дясна третина, имаме централната третина и тук аз няма да се спирам, въпреки че всички майстори по фъншуй, мои колеги, те говорят за входа като за място от огромно значение. Да, така е, но това е отделна тема на разговор. Аз ще говоря за сърцето на дома. Сърцето е третия коректор и третото място, в което аз ви обещах, че ще ви кажа една тайна лична практика. Сърцето е мястото, където се пресичат диагоналите на този дом. Ако дома има неправилна форма върху скицата, той се запълват липсващите части, за да се получи правоъгълник, теглят се два диагонала и се намира центъра на дома. Това ние наричаме сърцето на дома. Аз го наричам така. Аз въведох това понятие сърцето на дома. То се наричаше по друг начин. И централно място. Тай чи го казват китайците. Но на мен ми харесва сърцето на дома. И го прилагам това нещо. Какво там може да се постави? Обикновено това е място, където има пресичащи се стени, където много трудно нещо може да се направи, но аз въпреки това съм си намерила начин и на
това място съм поставила една красива етажерка в моя дом, на която етажерка или там чекмедженца в нея, в едно от чекмеджетата аз държа дневник. Това е моята тайна лична практика, в което аз си записвам успехите, които съм постигнала, може не всеки ден, но в края на седмицата винаги преглеждам записите на моите успехи. Какво съм успяла през тази седмица? Дори най-малките неща се записвам. Искам да ви кажа, че когато ми е тежко, когато ми е сложно, когато ми е тъжно и ми пада гарда, и ми пада енергетиката и се отчаивам, защото това е много човешко състояние да спадаш в някакво отчаяние, в някакъв песимизъм, аз отварям моята тайна тетрадка, когато съм записала моите успехи и започвам да си чета успехите. И трябва да ви кажа, че действително това оказва огромно влияние върху моята работа. Това не го правят вчера, това го правят много години. Аз винаги съм водила дневник, но откакто се работя в феншуй, т.е. вече 25 години, 28 години, но аз не започнах веднага да го правя това нещо. Това постепенно ми дойде. Аз непрекъснато водя дневник, в който записвам моите успехи. На кого съм помогнала, какво съм направила, на кого съм дала съвет. Ето, както днес ви разказах. Да, малко ми стана неприятно, че моят труд няма да бъде заплатен, но след това ми олекне, казвам нищо. Това е едно дарение, пък нека тя сама си носи отговорности за това. На мен ще ми подарят от друго място. Няма да се притеснявам за този въпрос, въпреки че малко ме заболя, че труда ми не е оценен и че не е неправилно оценен. Нали? Защото аз искам да ви обърна специално внимание. Ние, специалистите, които работим в ритейл и феншуй, ние не продаваме сирене, ние не произвеждаме домати. Ние не се занимаваме с някакви конкретни неща, които могат да бъдат разделени на парче. Ние работим с системи. Аз не случайно половин час говоря за системите, защото това, което ние правим, е системотворчество. Ние създаваме система. Ние сме анализатори на една система, която се нарича дом, семейство и деца. Защото, аз пак ви казвам, децата са критерии за семейството. Дали живеят с родителите или вече са напуснали дома, това е вече различно състояние на семейството и на дома, но така или иначе, ние като специалисти работим с системите. И ако искам да малко да мащабирам моите думи, вижте какво се случва в нашата страна. Тоест, ние нямаме концепция, нямаме идея, нямаме насоки, какво да работим, на къде да се насочим, как да се организираме. Тоест, нито дясната ни половина е подредена, нито лявата ни половина. А трябва да ви кажа, че дясната половина, ще ви кажа коя е. Това е Северозапада, това е София и това е Благоевградски регион. Замислете се дали тези три региона са правилно подредени. Северозапада е крайно западнал, умишлено западнал. София, виждате какъв тумор се образува в столицата, пренаселеност и неправилна поддръжка. И Югозапада, който граничи с Македония, отношенията с Македония и въобще там някакви тия сложни взаимоотношения се случват, макар че това е точно сектора, това е точно зоната на майката и на любовта. И това са едни много, как да кажа, не знам дали сте запознати с феномена Банско, но там също има огромни проблеми от прекалено застрояване, хората някои обедняха и така нататък. Сега да не се отклоняваме. Ето ви сега лявата половина какво се случва с нея. Това е Добруджа, която искат да я окупират и тотално да я затворят. Сега може би вече англичаните, защото американците напускат страната. След това централната част, която е между Варна и Бургас, и Южното Черноморие с Странджа и Сакар. Това е пък зоната на богатството. Зоната на богатството, на рода, на развитието. Вижте там какво се случва в момента. Тоест, това е сферата, в която трябва да получаваме. И да кажете какво ние получаваме оттам.
Аз бях тази година 4 пъти в това Черноморие и аз видях какво безумие има там. Но няма да завършваме на тази нота. Искам да повторя това, което говорихме до сега, че всъщност с 3 конкретни действия ние можем да започнем и да завършим цикъл в нашия дом. Това е един двурок свещник да се снабдим и да го палим често в зоната на майката. Това е далечната част, най-далечната част на дясната третина. Една ваза с цветя или едно красиво червено цвете в лявата третина, далечния край на лявата третина. И да си създадем един дневник на семейството, в което да записваме не само нашите успехи, но успехите на нашия партньор, успехите на нашите деца. Всичко това е изключителна помощ, изключителен ефект има върху нас в моменти на криза. Що се отнася до страната, тъй като аз пак ви казвам, аз обичам да мащабирам, аз просто смятам, че хората наистина трябва да осъзнаят какво невероятно богатство притежаваме и че единственото, което се иска от нас, ние да го подредим по правилния начин и правилно да го управляваме. Тоест, система, култура и система на управление. Това ни трябва да правилно да управляваме себе си и правилно да управляваме страната си. И тогава нещата ще се подредят за нас по най-добрия възможен начин, независимо, че сме малка страна и че сме зависими от този и от този. Така, с което аз завършвам днешната тема.